Продължаваме нататък с Петър Шварц, с който се познаваме от далечната 1997 и 2008 година. Някъде там, да, миналия век. Някои хора сигурно не са били родени все още тогава, но те с неговата симпатична съпруга Вера учиха в американския в Благоевград. Аз работех в един бар Underground, бях с гола глава и си изкарвахме много добре заедно, но днес много се радвам, че мога да го поканя на тази сцена, за да може да разкаже и неговите трудности. Благодаря ти, Петър Шварц. Аплодисменти! Мерси. Кликърчето само. Благодаря много. Благодаря на всички хора, които са дошли тук. Честно казано, не го очаквах. Като видях рекламата в Фейсбук, се притесних. Благодаря на Master the Failure, че организира това и наистина оценявам този доста значителен опит да развиеме малко културата на провала и по-скоро как да го превръщаме в нещо, което е полезно, и благодаря много за това. Казвам се Петър Шварц. По принцип съм от Сърбия, така че ако правя някакви грешки в езика, да знаете, че е от това. Или от притеснение, едно от двете. В момента работя в фирма Кинен Карта, която придобива фирма Мелан, в която аз съм бил партньор до 2022 година. Фирмата Мелан се занимавала с софтуерни услуги, малко и продукти, ще говоря реално за това. И сме правили доста провали с доста партньори, които сме имали там, но искам да подчертая, че провали, за които говоря днес, са си по-скоро такива, които считам за... Дето аз да съм основен фактор, а не те. Така че надявам се да не ми ядосат. И това е самата истина, жива истина. Първият човек, който виждам, като влизаме тук на бара, е нашият адвокат на фирмата. Не се шегувам, Геш. Ще потвърди той. Не мога да лъжа, очевидно. Така че със сигурност ще трябва да внимавам какво казвам и се надявам да не излъжа нещо. Годината е 1938. Доста преди да сме основали нашата фирма. Абрахам Валт, унгарски евреин, тогава живее в Австрия. Той е статистик, математик. По очевидни причини още при покана от Станфорд отива в Щатите, се премества в същия момент, защото не е живял в най-добрата среда тогава в Австрия. И по стечение на обстоятелствата става част от екипа математици, които работят за щатската армия, въздухоплавните сили. И задачата им е да правят анализ върху щетите, дупките в самолетите, които се прибират, за да могат да правят статистически анализ, да знаят къде трябва да се засили бронята. Първата реакция на екипа е там, където имаме повече дупки, там трябва да засилиме бронята. Абрахам Валт дига ръка и казва, че всъщност това са самолети, които са се прибрали. Тоест там, където има дупки, всъщност самолета не му пречи да се прибере. По-скоро тези самолети, които не са се прибрали, имат дупки там, където тези нямат и там е нужда да се засили бронята. Тази история доста често се среща в книги и в интернет, ако четете за културата на провала, така да кажем, но ще се върна към нея по-късно. Как да убиеш килър ап? Значи, както казах, ние се занимавахме с софтуер. 2007-2008 година ставаме едно с още една фирма, която се казваше WebGate и която се занимаваше основно с мобилни приложения. Ако се спомните, говорим за времето, когато всъщност това е кривата на това колко ние като цивилизация сме купували смартфони в историята си. Всички знаем вече какво е станало с Apple, Google и така нататък, но говорим за тази част от нашата история, която жълтите части са Nokia, които тогава бяха абсолютен пазарен лидер с 70-80% пазарен дял телефони. Общо дето се мисля, че могат да се правят каквото искат и ние също с тях. Тоест нашите приложения са
Тогава това е още преди въобще хората да знаят какво е ап и така нататък, което става 2009-2010 и нататък. Ние сме имали вече наши продукти. Най-добрият ни продукт, така се казваше Advanced Call Manager, за тези от вас, които са имали Nokia телефон, за тези, които са под 30, вярвайте, имаме такова нещо. Нашия най-успешен продукт се казваше Advanced Call Manager. Да не мога да разказвам цялата история. Общо взето някой ви звъни, вие можете да го блокирате, може да го блокирате завинаги, може да си кажете, като се прибирам къщи, не искам да ми звънят тези и тези номера и така нататък. Много удобни функционалности, които днеска са, може би, вече стандарт. И продължението е доста успешно. Преценявам, че общо инсталации са стигнали за историята му над 25 милиона в световен мащаб. Разбира се, не всички бяха платени, така че преди някой да тръгне да прави математиката. Значи за 25 милиона инсталации говорим и включително самите Nokia, с които имахме доста добри отношения, го слагат предварително в телефоните си, който, т.е. още като го вземете от кутията, виждате нашето приложение. В Япония, Германия, скандинавските страни, голям успех. Най-вече благодарение на колегите, не на мен. Това, което се случва, както казах, говорим тук за 2009-2010 година, всички знаем, т.е. се предвижда, както сега знаем за изкуствен интелект, какво ще се случи, сега знаехме какво ще се случва с смартфоните и ние решаваме, че трябва да прехвърлим нашето приложение много ясно към Android, към iOS и към най-очаквано за най-успешни платформи. Но също се случат други неща, както може би тези някои от вас спомнят, 2008, 2009, 2010 година финансовата ситуация в света не е най-стабилна и ние като фирма, която се занимава и с услуги, трябва все пак да плащаме заплати. И вярвайте ми, дълги години, всеки месец се препътявахме дали ще имаме достатъчно пари. И съответно, ако ти дойде клиент и ти предложи пари да работиш за него, ти спираш работа по приложението, да го прехвърляш към Android или към iOS и работиш за клиент. Благодарение на тези решения, ние докато успеем да прехвърлим приложението на Android, то в цялата си история е имало ето толкова инсталации. Закъсняхме, нямахме вече First Camera Advantage, целият бранд вече имало, не знам, 10 Advanced Call Manager, които имаха същата функционалност, но не бяха наши и общо взето изтървахме влак. Така че отговорът на въпроса как да убиеш Killer App е да го правиш между другото. Тоест, ако имаш нещо основно, което ти е много важно и го правиш между другото, шанс да успееш не е особено голям. Как да гарантираш риск за ключова възлова част от приложението си или на продукта си? Това е още едно наше приложение, което сигурно не сте чували за него. Казва се GPS Voice Navigation. То е било правено, както тук може да видите, само за Windows Phone. Имало е такова нещо, вярвайте ми. Което беше номер 1 в категорията си. Общо взето приложението беше това, което днес е стандарт за навигация, т.е. където и да сте в света, си го пускате. Той е работило с няколко мап провайдера, т.е. не само с Google Maps, работило с Nokia Maps, MapQuest и така нататък. Т.е. предимството му беше, че където и да сте в света, с едно приложение можете да имате навигация. Беше, както казах, първо в категорията си, имаше много висок рейтинг, 4,5. Изкарваше така 1-2 заплати за програмисти по времето, с което беше доста окей. И тогава, докато съм на разходка на Витоша, ми се обажда по телефона и на телефона е Nokia. Nokia, които казват, че много харесват нашето приложение, обаче ние трябва да плащаме, ако се спомням правилно, нещо от сорта на $300,000 или евро, няма значение, на година, за да можем да ползваме, да се запазим с функционалността, т.е. да можем да ползваме техните карти. Това е само един от провайдерите.
След това ни се обаждат да ни кажат, че всъщност модула, който ползва навигацията, също трябва да се плаща за него. И след това за капак Microsoft Windows Phone, за който никой вече не си помни, всъщност пазарният модел пада под 1%, който беше наш основен пазар и общо взето това, което се случва е, че има един ужасен край, вместо безкрайен ужас, винаги по-добра опция, но реално стигаме до извод, че как да гарантираш риск за ключовата част от продукта си е да го оставиш в ръцете на непознати хора, особено такива, на които не им пука особено много за теб. Как хората не разберат за най-обещаващия ти продукт? Кой тук е чувал за хотел с 4D? Правилен отговор. Никой не е чул за него. Значи това е продукт или по-скоро платформа, имаше за веб, имаше за мобайл, както може би тук ще видите от някои от логата, има някакви награди сме взели много, включително тук в България. Ужасно много, над 3000 часа, човеко часа сме инвестирали в него. Имаше, да не влизам сега в техническите неща, но общо взето беше уникален по рода си заради функционалността, която това е, значи преди, както днес сме се свикнали на Airbnb или на Booking, да отваряме картата, да видим какво е близко до центъра. Това тогава го нямаше, ако помните, вярвайте ми, нямаше. В Booking.com е в Airbnb. И ние всъщност видяхме, че ако направим такъв location first, location center търсене на хотели, че това е някакъв вид предимство. Имахме над 800 000 хотела регистрирани, общо взето всичко беше готово. Наистина беше от гледна точка на development и подготовка на продукта, може би беше най-обещаващо нещо, което някога сме изградили. Но разбира се, тук сме да говорим за грешки и както казах, 3000 часа инвестирахме и повече, за да го разработим. Това е цифрата на часове, който сме изпланирали и горе-долу вложили в маркетинг на продукт. Тоест, не сме се постарали достатъчно и сме подценили задачата и сме наценили себе си, че това, че сме имали друг вид продукти, ние ще можем да се справим с маркетинг на нещо, което е доста по-мащабно, доста по-сериозно. След това правих малко ресърч да видя какво основните конкуренти са правили. Trivago, за който сте чували, днеска струват около 20 милиарда. Те вкарват в маркетинга 87% от оборота си. Така че бяхме доста далече от целта. Та отговора на това как хората не разберат за най-обещаващия продукт, общо взето е да нацениш себе си и да подцениш усилието. Връщам се накратко към Абрахам Валд, който самата негова история, която ви разказах, е много романтична и много така увлекателна, да речем, много, много известна, обаче всъщност не се случили 100% така. Тоест, той не е, да, известен е, да речем сега сред нас, който четем в интернет, каква е истината, че е казал едно изречение и с това изведнъж е станал известен. Всъщност истината е, че той е вкарал много труд, минали през много данни, за да стигне до изводите, до който е стигнал, то даже е развил цяла нова сфера секвенциален анализ в статистиката и благодарение на това успява. Тоест, това да мислиме, че ще казваш едно нещо, ще го направиш, ще направи супер известен и успешен, не е така. Тоест, ние трябва да внимаваме с това нещо. Но изводът от историята си остава, който е, че общо взето в бизнеса си, в това, което правиш, трябва да внимаваш не на самолетите, които са се прибрали, а да видиш какво се е случило, ако имаш тази възможност, самолетите, които не са. И това е, което правим тази вечер. Искам да поздравя и другите двама лектори, които всъщност имаме доста сходни изводи, които доказаха, че това нещо е важно. Почти съм готов. И трите истории, за които говорих, реално водят до... Те са три различни симптома на едно и също нещо. Тоест, каква е стратегическата грешка, с която може да се проваляш с постоянство? Това е да забравиш защо си тук. Както казах, ние бяхме фирма, която основно се занимаваше с услуги. Там не бяха силите. В един момент от 9 партньора 8 са се занимавали с продукти, вместо с услуги. А всъщност се оказа, че бизнесът ни с услуги беше този самолет, т.е. тази част от самолета, която ако някой беше оцелил с флаг или някакво германско оръжие,
по-зло, тогава вече нашия бизнес щеше да потъне. Слава Богу го разбрахме, върнахме се изцяло, фокусирахме се върху него и без да е особено, като го разказвам, така голямо чудо, но тогава още не го знаехме. Всъщност, когато спираме, занимаваме с продукти, тогава фирмата ни почва да расте и рано достигаме вече успех, който, да речем успех, който сме постигнали няколко години по-късно. Така че, както казва Google, фокусирайте се върху едно нещо, което ще правите наистина добре и нека то да бъде вашето нещо, за да не правите същите грешки, които сме правили. И ние благодаря ви много.